Чакай, рибата е 75 см. Пусна ли? Не. Как се пуска? Видите? По-продължително. Ето, колеги, тръгнали, броим. Рибата е 75 см и е 5 кг точно измерена тук, що решихме да я пуснем, тъй като е голяма риба и заслужава да живее. Двамата колеги с мене са за пускането на тази риба. Аз ще уважа техното желание и желанието на рибата да живее. Моето желание няма значение в случая, аз си направих кефа. Рибата наистина е много хубава. Отдадена воблер Джако, 7 см, воделен, с мен и тройки, но подарък от митата от Елхово. Вече трета хубава риба ми пади това, четвърта даже. Опа, рибата вече се възстановява. Те вкарай малко кислород в крилетите и дърпай гад. Ще я реанимираме, за да може да се възстанови. Ето е рибката. Заслужава си наистина борбата с такава риба, много приятно изживяване. Пръчката е Slot Wind на Tenril, 8,3 фута, 7,28 грама. Ето някъде Пейзон и Мишел, единичка по японските стандарти. Макарата Шиманце, Nexafe, ама това няма никакво значение. Всъщност не е важно такъвите колко са скъпи, важното е изживяването. Рибата още не може да се окупити, но ще се възстанови. Това е рибката. Има ли още време, Мити? Колко трябва да спри? Еми то си показва там, до края. Много ли? Много време, мада. Добре. Рибата е много красива, много борбена беше. Има клипче с борбата. Чакаме го, рибето. Имам чувството, че съм на човек на Discovery, гледам нещо предаването на живо. Речни чудовища. Сега снимам и човек правиш клип. Иваня Милки, който стои долу горе, вие вкъщи, ама съм. Бая време ще му трябва на риболка да се възстанови, ми се струва. Кой е Иваня? Да не пукне, бе. Държиш обратно, върни го, трябваше да обратно да Карва му течението, му вкарва такова. Течението би отзади. И да, бе, му вкарва в крилета, бе. Айде, бе, душито. Айде, бе. Ако те фане някой елховлия, няма те пусне. Ще изклепат. Но то ще пишне. Да. И най-такива риби човек ще докарат туристи. Само да докарат мрежари. Да. Така с някой таймен човек е такова. Почва да маха с опашка, това означава, че не сме го държали много. Много красива риба. Разкара ми се намокри и въобще. Разкара ми е по принцип преди някакъв. Предната риба беше 76 см от миналата пролет. 4 кг и 300, то доста натоварен вече. 5 кг. 75 см. Ма цяло лято ял, пък коня беше пролетта. Да, и беше пуснал хайверала ни. Беше женски. Тук има някаква рана, сигурно в дървото, като се бори. Карай го на по-дълбока вода, ама аз не мога. Да, се възстанови. И като стане 10 кг, мисля да го фане. Пак на същия воблер. Има още един такъв. Айде, душицо. Айде, мами златен. На таймен няма. Айде, душички. Какво се обръщаш, бе? Я го мъчи. То го измерим, бе. Айде, бе.
Сега не мога да спрям кътчето, докато не тръгне, нали? Да. Що ще кажа, ако може. Той колегата снима там. Не знам колко памет има. Му продължава да снима. Означава, че има още, нали? Що има? Да, има още доста. Значи няма да се. Той е в шок, това разбира. И той човек 5 пъти влиза в тия кони. Това, че сериозно е Аз, добра, човек. ма, ние отначало чуваме Средата на някой. течението не мърда. Кое? Средата на течението си не мърда, човек. Седи там като пъм и не мърда. Ами ние те чуваме, че вика някой, ама мислям, че каруцарите е като... Не, аз знаеш ли за какво те викнах? Аз видех, че воблера в устата. Обаче исках да го видиш, човек, защото ако го изпусна, тогава няма ми повярваш със сигурност. Това не кълвил. Тя някой килце е нещо, такое преувеличава. Не, аз в принцип знам, че съм много добър. Аз Това си ходи късмелените, няма добър не вижда. виж никъде фърляме, човек. Тук ние фърляме все клончета, тук на до колените Еми вода. аз фърлях по ние клончета, човек, някоя штучка да излъжа, бе. Ай, виж, че съм фърлял за раз перпецки, ма. Ма днеска виж ги активни са разпет. Да, бе, ония... Оня как подгони. Сега по... Ма и оня как А не как не се показва. оня ни се показва до краката. Почва да маха вече. Може и да се възстанови. Дано да се възстанови, ще ме е много ято ако умре тази. Такъв плавник голям юбле. Ама има някакви рани по това. Тялото. Какъв съперник ще има, трябва да е много голям. Съперника му. Да той шиба всичко става опашка, тъй че... Ти отначало за кого помисля, за кефал? Човек, аз в първи момент викам, ай пак дънер ще влиза. Отива по-надълго, не стане тук на толкова краш. Не му пречи, бе. Няма сила, бе, гледай, той се обръща. Гледай. Той се обръща, бе, човек. Няма, не искам да е. Ще тръгне си, няма не стойчен. Ой, голяма риба би трябва. Беше мързо са. Прави, Но той е уморен. много е уморен. И е в шок, при положение, че е в шок. Отложиш. Почна нещо издиваква. Те рибите са в шок. Нормално е шок. Не мога толкова питат. Но си пием едно бренди са купите. Вижда ли си хубаво? Не, на моят телефон не. Аби на него е чекояк се вижда. Тръгваме на душито. Дали ще тръгнем? Как мислите? Ми би трябвало да тръгне човек. А ние тук не минат дина. Наступат колко е чешала им то. 10 минути клип. Толкова 10 че. Е, толкова само е приятно така да го държа, човек мога да утре, разбираш. Еми, късно.
Човек, аз цяло лято ходя за риба. Не му фана така рибата, той идва за един ден. Аз ще това е някой да се лъжам, тъй като цяло лято не там. Тия и тролинга, да тия и... Колко пъти тролинг. Акцията, кажи. Тунджа ест. Как беше? Джако ест. И вобленица Джако. И река, какво да си говорим. Втора риба. Миналата беше 4300 пак на Джако. Късмет, бе, братче, молим ти се. Желание имам, а сили или няма да тръгне? Ти колко го бориха, сигурно 5 минути поне съм го борил. То времето спира като бориш така риба, но нагоре 5-6 минути сигурно поне. Ще видим по клипчето долу-горе и още 1-2 минути. То нямаше кипчо. Да. Снима ли ти? Да. Снимай, как снимаш. Бала си. С другия оператор. А не, няма да спаща. Пак се обръща, не знам защо. Няма силячек. Спира ли клипа, не? Още половин само е. Много още. Ако искаш зумни малко с плюс. Макар че то много грозно ще стане. Отгоре. Горе. Зумва ли? Почва да се окупи. Това няма да го пускам. Искам да хубаво се паща. За да съм сигурен, че няма да умре. И някой сон да го нападне. Трябва да е доста голям сон. Че тук по думите на Марол все са големи и все ги изпуска. Той нещо да го туриш на китера. Добре, че колегата с този телефон по-хубавия. Че с моята... Ако държиш как се вижда човек на моята върава. запетайка човека е на майката. 7 години ме карат да го сменям, аз не. Ще си снимам с Сони Ериксон. Те, снимай са. Да видиш как се вижда от него човек, сякаш съм точно над тебе. Няма HTC, този телефон. С колко пръчката ви, човек. Виж ли какво ти казвам да сме черри? Да. Вече се убедих наистина. Аз се говоря, че не има дори на същото место там, къде скачах от високо, защото... Оп, тръгва. Искам хубаво да изшла. Ти вече гледат кипчето ще го връзне. Но няма, то големия растър си гълта цялата примамка изобщо. Човек, аз направим жага, видя като дойдох. То 5,5, дето беше на миналата година растъра в устата, целия в глътката, човече. Значи, ако беше закачил е тук някъде, заминава. Сигурно. Аз мислех, че ще го смениш, то въведе към повече няма го използваш. Не, Ти да сменил, всеки настоява на него и валя, виж той как го фърля това. не ме сметих на 4-5, там и не ми удари. Викам, че аз ще сложа на ми. Викам, ще метам за клен поеда. Ети клен поеда. Тук е пълно с рибета, човече. Тук е растъра. Пълно е. Само се радват. Само си поиграват. Видей какво е. Абе, сега като го пуснем, ще подгоним.